Спортните успехи през 2022 заслужават аплодисменти. Гала на шампионите ще събере най-обещаващите ни млади атлети и най-изявените ни спортисти, с които искаме да се гордеем и в бъдеще. Разбира се, награди ще получат както треньори, така и представители на колективните спортове. Прекрасна неделна вечер в компанията на чудесни спортисти. Гала на шампионите в неделя, 15 януари от 19 часа. По БНТ 1 и БНТ 3.